За поредна година археолози и студенти проучват средновековната крепост Малкото кале край боляровското село Воден. Според археолозите, крепостта е построена през 11 век като резиденция на византийски аристократ от известната фамилия Ватаци. При всички положения той е живял тук с нас, за което говорят многобройните находки, женски накити, обици, гривни. Тази година имаме една страхотна гривна, намерена бронзова, която в момента е в се реставрира. Сред находките са луксозна керамика, накити, стъклени съдове, монети. Открити са много добре запазени стенописи и редки архитектурни фрагменти. За луксозния начин на живот в крепостта свидетелства и една любопитна находка – черупки от стриди. Всички знаем, че морската храна, морските дарови бързо се развалят. Този човек е бил много сериозен, са или червоугодник, или е така доста голямо влияние имал да му носят всеки ден в така прясна храна. Това показва известно положение наистина. Все пак морето от тук е на, може би, на 70-80 км. Открити са и 8 оловни печата, скрепявали кореспонденцията между членовете на известната аристократична фамилия. От нея произхожда и Йоан III дук Ватаци, император на Източната Римска империя. Крепостта се проучва от 2008 година насам. Разкопките започват първоначално като спасителни след иманярски набези. Почти от началото им до момента в тях активно участват студенти от Университета по библиотекознание и информационни технологии. За този период от 12 години смятам, че постигнахме едни много добри резултати. Показахме една устойчивост в културен и образователен аспект, която се отразява много добре на младите хора в България и по-специално на нашите студенти и докторанти, които идват тук на място. През 2017 година крепостта Малкото кале е обявена за недвижима културно-историческа ценност с национално значение.